Безспорно, метрото променя градът ни. Не можем да си представим в последните 20 години градът ни без метрото. То не е просто най-добрия и най-големия транспортен проект, който е в десятката на най-добрите проекти, финансирани с европейски средства според Европейската комисия, не според нас. Не можем да си представим развитието на града ни не само по отношение на транспорта. Днес метрото заема 34% от градския транспорт. Но това е и най-безспорния и най-големия екологичен проект. Днес отново имаме и говорим за превишения на фините прахови частици. Сутринта, благодарение на работата на много хора, беше направена добра организация и за първи път в София беше пуснат след решението на Общинския съвет от четвъртък в продажба зеления билет. И знаем, че първата мисъл на гражданите и първото желание да оставят колите си, това е за тези, които имат достъпа до метрото. Затова наша задача, наша цел е да продължаваме с строителството. Вече 50% от изграждането на първият участък, най-тежкият, централният участък от третата линия са готови. Очакваме в края на 2019 и съответно в началото на 2020 година да бъдат пуснати всичките 12 км метро, които се строят в момента с 12 метростанции и с метрото да свържем околовръзния път при Горна баня, район Овча купел, Красно село с центъра на града и с квартал Хаджи Димитър в източната част.